Днес ще снимаме на Clash of Clans. Така, хора, днес ми станаха барахта на левел 9 и днес ми стана Бербера на левел 2. И сега ще събираме 1,200,000 да пуснем да се апгрейдва Dark Elixir Storage на левел 2. И като ми стане, хора, събирам за Бербера на левел 3. И така. Какво да слага? Почнах, хора, да се апгрейдвам каноните на левел 8. И сега ще събирам за... Сега имам... Мисля да почна да апгрейдвам и следващия канон. Аз пък канон. Ама ще почнам доста да ме атакуват. Но, айде ще разкоме, хора. Кото такова. Както де. Хора, да кажа, преди малко атакувах. И преди 4 минути съм атакувал. Вижте сега с каква армия го взех. Вижте. Балон на левел 3. Вчера ми станаха 10 и нещо там някъде вечерта ми станаха на левел 3. Но не успях да си ги правя, защото се апгрейдваше бранката. Но, както и да е, хора, вижте драконите какво правят. На първа левел сега събирам да ги апгрейдна. И както и да е. Видите какво правят направо. Направо машинки, хора, машинки. Тук без исках забравях да пусна поръчнаката да възстановя малко или много кръвта на Берберена. Но както и да е, хора, видите как го взех. Само 2 дракона влязаха навътре, другите обикаляха като някакви... да не обиждам. И така. Това не е важно. Хора, загубех, признавам, но просто си направих шибана база и гледайте там дракони, 100 арчера, 100, нали, и варвачета, Берберен Кинг на левел 5, тук дракони, тук също гигант, този път използвал, тук 2 дракона. И хора, тук съм победил 26. Ха. И гледайте колко Dark Elixir съм закупвал. То не успял. Така, да изгледаме с армия. Армия, да се атака. Да видим. Добре, пуска там, да ме унищожи канона и арчеркулата и лузера да влязат навътре, според мене. Да видим дали е така. Да, така е. Той пич не е успял да ме вземе на 100. Не знам как, ама извалял късмет, поне че ми взел звезда. И си взел количеството. Вау. Си взел много да му се... Нищо. Ще те купя. Чакай, че хора, ще спра на пауза за клипа. Тук съм хора. Трябваше да напиша на един приятел, че не снимам. Не ме занимава. И така. Сега ще чакаме час и 32 минути да ми стане армията. Първо ще направя балона. Защото е по-малко време ми изиска. Какво направих? За колко време се прави балон? Да видим. Армия. Балон се прави за 5 минути. А, не. Прави се по-точно за 2 минути. Пък драконите за колко време се правят? 12 минути един дракон, хора. Но както и да е. Сега събирам 1,350,000 да пуснем уизерите на левел 4. После ще апгрейдна джандите. После ще апгрейдна драконите. И накрая бомбардивачите. После тия неща. Бона мога още да го апгрейдна, но ще го оставя на левел 3. После ще съберам за него. Както виждате, само пусна оръжнаката за възстановяване на кръвта на левел 3, ама не, защото събирам за уизера. И
както ще да е. Като ми станат готови нещата, пускам веднага да ми се апгрейдват. Чакайте малко. Един еликсир сторич на левел 11 и Gold Storage на левел 11. И така. Както виждате, той е на левел 11. Случайно го пуснах. Но както и да е. И чакаме. Изчакам. Хора, спам пауза клипа. И сега идвам. Ще вляза в другия си акаунт да видя какво става там. И тук съм, хора. И сега влезем му малкия с профил. Да видим и там какво става. Защото почти съм събрал 1250 купи. Да взема там 650 джема. Да се купя трети билдър. И така. Да видим какво става. Хайде. Не! Хора, както виждате, минус 20 на купи. Седвам, хора, чакайте. Та. И тук съм, хора. Да вземе на този пич атаката. Да видим какво ми е пуснал. Добре, една полшанка на левел 1. Да ми уби Мортала. И както виждате, хора, успява мадоните ми излезе. Хора, много се нервя, като губя купи. Не знам защо, ама хора, както виждате, почти съм събрал купите. Вижте колко ме рекорда. 1126. Мога... Нямам думи, хора. Просто не знам. Как ще да е? Ще искам... тук не донейт. Хора, влизам от клан на клан за донейт само. Не остана за дълго. Когато ма кикнат тогава. Ма понякога и аз лепвам. Като ми донейтнат веднага. Добре, тук има донейт. Ще искам. И да видим какво ще ми донейтнат. Може да не е дракони. Дракони. Гиганти. Левел 2. И аз ги имам. За какво са ми? Ах ти умреля кланас. Как ще да е? Хора, фул съм с парите. Това е видяно. Виждате го. Но ще апгрейдвам стените. И другото остана. Опа, тук имам място. Ома, гаве. И там, и ема, компре. Да. Така, да видим тук какво мога съм да събогета. Нищо. Сериозно. Гоблините, те не ми трябват. Както ще не е, хора. Да видим тук готова ли ми армата. Да. Колко пусна да се апгрейдва. Той мога. Ама, тая ми трябва 6. Пускам това. И друго. И това ще бъде. Няма пускам оръжията ми се апгрейдват. Станат тея. Ще пусна и тя двете арчер коли. После това. И ще пусна да апгрейдвам това на левел 7. Пак тя на левел 8. Ще направя на левел 8. После дигам на левел 9. И пускам направо тази хала да се прави на левел 6. И не знам. Може и да снимам тогава. Както ще да е. Просто хора, на училище съм в момента. Ще снимам малко по-късно. Ще се пробвам да наваксвам. Пак ако не мога, случайно, не знам.
Какво ще правим тогава? Трябва да се стягам, защото, нали, вакансия, дървена. И трябва просто да наваксам с уроците, такива. И тъй. Няма някакъв малко по-лесен, бе. Гигантен лево 2. Къде се струшат ограда на лево 6. Те струшат, ще ми измрат. 13 гиганта. Нали в плана имам. Аз също забравя да пусна, нали там, като ми станат апгрейднати, нещата там деца ги пуснах. Канона и Gold Soldier. Ще пусна и да ми се апгрейдва Air Defense на левел 3. И така. Този го набар. Съм заедно с тунета. Двата бомбардировача там. Там. Бам. Бам. О, не хора. Излезем тунета. Пускам така. Да мрът. Ах, не мога навътре. Както и да е. Гранчи ми обрат. Хора, не знам защо така, но винаги имам късмет в играта. В смисъл, винаги се отървавам от загубата. И това е просто хора много яко. Да се отърваваш от загуба на купи. Не знам. Един път ми се падна, нали там хатаха 5 и имаше донето уизъри на левел 5 и хора не знам как, ама тези слабите стероци, нали на трети левел са, не ма кефа толкова много. Ги убиха без проблем. О, не хора. То според нямам късмет. Ще загубя. Сериозно. Те изкупи хора. Мразя тази игра. Заради чибаните загуби. Бах ти. Уф. Мамичката му донейт. Това пък не е ръчна. Това пък остане да е ръчнат. Тоест няма как да го взема. Тоест няма мога. Ще направим една бърза атака. Спрям клипа. Качвам го. И така. Добре. Пускам ще гиганти да мръ. Пускам тук стрелцата. Да не ми уби. Това. Арчерите. Тук пускам стрелци. Тук пускам варварщата. Тук за тях също пускам малко стрелци. Не малко, а всички. Добре, гиганти до там стигнаха. Да видим докъде ще им живота. Докъде ще стигнат. Останаха 2 оръжия. Но абсурд. Вече 2. Бяха 3 както и да. О, добре хора. Една зда. Само за 11 купи. Е, добре, аз не съм за пути. Да се взема бонусчето. Да видим колко ще ми е. До тук ми беше живота. Добре, както ще е. Още една замазех. Дети бити уизъра. Дети бити уизъра. Няма стана такъв фършнат като то с големен профил. Защото просто не искам да правя такива същи грешки. Затова по-рано почнах да ги апгрейдвам. Мините, нали, колекторите. И така. И това беше от мен хора. Надявам се да ви харесал клипа. Ако е така, абонирайте се за мен и чао!